Абу Даби, най-богатият град на планетата. Той иска да влезе в списъка на суперградовете и се преобразява невероятно бързо. В него ще издигне с нага този необикновен небостъргач, известен като офис център Алдар. Подобно предизвикателство е първо по рода си. Това ще бъде надпревара с времето. Ще може ли Абу Даби да се справи с този мегапроект? Мегаструктури – кръглият небостъргач. Абу Даби се намира в период на строителен разцвет. Той е най-голямото от 7-те емирства, известни като Обединени арабски емирства. Столицата му, носеща същото име Абу Даби, е най-богатият град на земята. Неговият владетел, шейх Калифа, има 875 милиарда долара в банковата си сметка и провежда успешна реформаторска политика. Той иска да преобрази града и да остави далеч назад такъв световен елит като Лондон, Ню Йорк и Хонг-Конг. Това не е първият път, когато емирствата се намират на кръстопът. Само преди няколко десетилетия на мястото на Абу Даби е имало безводна пустиня. В нея през 1958 година е открит нефт. Тогавашният владетел шейх Заед станал несметно богат. Петродоларите потекли като река и това превърнало бараките в небостъргачи. А от стария начин на живот не останала и следа. Днес Абу Даби е процъфтяващ метрополис, който се намира върху петото по големина петролно находище в света. Но само черното злато едва ли би поставило града в списъка на суперградовете. Шейх Калифа трябва да привлече инвестициите на международния бизнес и туристите. Разцветът на Абу Даби трябва да е ускорен. За да изправи гордо града на световната сцена, най-големият строителен концерн Алдар решава да построи цял нов микроград Ал Раха Бич. Това е амбициозен проект. Строежът на крайбрежния квартал, простиращ се на ивица вода с дължина 11 км и ширина около километър, ще бъде най-мащабното начинание в историята на Абу Даби. Мохамед Ал Мубарак отговаря за осъществяването и успеха на смелия план. Целта на негово височество и на компанията Алдар беше да се построи един микроград, в който хората да могат да живеят, да учат, да се забавляват и да работят. Ал Мубарак трябва да привлече инвеститори, ако иска строителството на Ал Раха Бич да завърши бързо. За да привлече вниманието им, той разчита на един необикновен небостъргач. Построяването на сграда, която да се превърне в символ на Ал Раха Бич, беше от огромно значение. Ал Мубарак възлага на ливанския архитект Маруан Зарейб задачата да изработи проекта на небостъргача. Това ще бъде много важна сграда. Предвижда се в нея да се намират и офисите на компанията Алдар. Създаването на нещо изключително в един свят, където необикновеното е ежедневие, не е лесна задача. Съседното емирство Дубай отдавна привлича вниманието с много сензационни проекти. Като най-високия небостъргач в света – Бурж Калифа, Палмовите острови и световно известния Бурж Ал Араб. Зарейб е длъжен да се съобрази с това изобилие на необикновено строителство. Простото винаги е гениално, особено в архитектурата. Доказателство за това са пирамидите в Египет. Много емблематични постройки са обикновени. Вдъхновението връхлита Зарейб, докато той е на борда на самолет. Не можех да заспя. Бях много преуморен. Тогава внезапно в главата ми се роди тази идея. Взех химикалка и започнах да нахвърлям скици. Дизайнът е прост, но предизвикателен.
Кръгъл небостъргач, по-висок от статуята на свободата. С нагънато стъклено покритие, покриващо площ с големината на 4 футболни игрища. Ще съм искрен с вас. В момента, в който си го представих, знаех, че това е нещо различно, което ще има небивал успех. Дизайнът е толкова необикновен, че в началото Ал Мубарак не знае как да реагира. Когато видях за пръв път проекта на Маруан Зарейб, бях малко объркан. Все едно, че виждах карикатура. Приличаше на летяща чиния, приземила се в Ал Раха Бич. Взирах се в него 15 минути, след това го гледах още 15 и изведнъж се влюбих в тази идея. Дизайнът на Зарейб е вдъхновен от природата. 2 гигантски покрити с стъкло стени гледат към отворена мидена черупка. Архитектурата не е нищо друго, освен подражание на природата. В началото идеята беше геометрически много проста, точно като мидена черупка. Мидената черупка е добре позната на Абу Даби и е символ на богатството на океана. Но кръглият дизайн е проблематичен. Както монета, изправена на ръба си, той е доста неустойчив. Кръгът трябва да е балансиран. Зарейб се обръща за помощ към елементарната училищна геометрия. Истинското предизвикателство на една кръгла фасада е намирането на 2 точки, в които сградата да се опре на земята. За тази цел трябваше да се върна към най-стария закон в архитектурата – пропорцията. Във всеки кръг може да се впише пентаграм. Той всъщност е изображение на космическото тяло на човека. В пентаграма се побира едно човешко тяло. Това е хармонията между човека и Вселената. Тази фигура определя 2 точки на кръга, където фасадата ще легне върху земята. И това ще създаде един съвършен баланс. По същия начин е разсъждавал философът от 16 век Хайнрих Агрипа, когато е нарисувал човека като пентаграм в овала на кръг. Това помага на архитектите векове наред да създават правилни пропорции в строителството. Едно нещо е да бъде проектиран кръгъл небостъргач, а съвсем друго той да бъде построен. Никога в миналото не е била издигана подобна постройка. Зарейб трябва да открие дали проектът му може наистина да бъде осъществен. Още от самото начало знаехме, че строителството на такава сграда няма да е никак просто. Небостъргачът сам по себе си не е най-голямото предизвикателство. Това е строителната площадка. Заведоха ме на мястото, но навсякъде се виждаше само морето. Имаше само вода. Невероятно е, но твърдата земя за основите на небостъргача все още не съществува. Местоположението му се намира на 700 метра навътре в Персийския залив и на 8 метра дълбочина. Трябва да бъде създадена нова суша. Над 3 милиона кубически метра пясък ще бъдат изсипани там. Задачата не е никак трудна, като се имат предвид безкрайните дюни на пустинята около Абу Даби. Но пустинният пясък е прекалено фин, за да послужи за основа. Морето просто ще го погълне. Необходим е морски пясък. Неговите по-големи песъчинки биха формирали подходяща строителна площадка. Едно от решенията е пясъка издълбан от драгите. За щастие, последният шейх е решил тази задача преди тях. Докато прокопавал плавателен канал в края на 70-те, шейх Заед създал остров от ненужния пясък. Инженерите са много доволни, защото той се намира съвсем наблизо. Те решават да използват всичките 20 милиона кубически метра пясък от него. Флотилия от дълбаещи драги се врязва в острова. Това не са обикновени машини. Те са въоръжени с огромен копач, покрит с 48 зъба от стомана с повишена якост, за да могат да се справят с твърдения пясък. Той се изсмуква и се изхвърля на мястото на бъдещия строеж. Драгите копаят денонощно